национална телевизия. Спортовичи няма дърва. Сточка, сточка, сточка. Искаме пари. Искаме дърва. Сточка, сточка, сточка. Викай, ела тука. На стоп. Ще кръгочастваме. Леви десни, леви десни, леви десни. Леко да го джасна. Леко да го джасна, леко да го джасна. Леко да го джасна. Сточка. Елате там малко да паскултори. Така. Отиваме на лов за риба. Ако ви се камерата да не се. Вятър, вятър, вятър излезе. Вятър, ево не е ба. Вятър излезе. Ама да цункам. Да. Ама цункай, татко, цункай. Брат, цункай го. Астай. Чакай да вземем пакчета с шеца. Чеми? Продаваме бакра. Продаваме бакра. Ловим риба за мизе. А те окачи го на тега. Окачим тука. Качаш го. Така. Отиваме, после. Фащаме риба. Так. Чеми дома. Пържиме, правим мизечето, винчето. Астия. Пачки, трябва да правим стачка. 1, 2, 3. Пачки, пачки, пачки. Пачки, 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 пачки. Отиваме да фърлям за риба. О, дърпа! Варете момчета, дърпа! Дърпа! Дърпа, бе! Снимай ме, дърпа! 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 Дърпа, бе! Чакай пред вода! Дърпа! Дърпа! Кръпа, брачет! Видяхме да еба! Етей беше, етей! Чакай! Да ще убия с камъка! Ама стари по-бързо! Чакай, че убия! Там не е! Отрепа! Ярем там на моста има ли риба? Стачка! Ама нищо няма стачка! Врата в канала свърши! Стачка! Влака идва! Влака идва! Стачка! Стачка! Влака!
не бягате дроб през стаята. Аз не мога. Антифриз? Аз не мога. Антифриз? Моята. Бензин? Не, ти забавяй. Винци! Вино има там. Вино. Там е виното. Его е там. Няма. Задно педали съм, да знаеш. От леко. За да шаса бат гери. Виното къде е? Виното е. Сега ще да Къде е виното? Виното иска. Винци. Слънчи. На мен. Прави се? Охо. Къде е винци? Не, аз съм мъдници. Не. Аз вино не употребявам. Това само. Извам. Стана ми шега. Вино. Слушай сега. Се ба, мамата, Тома загре. Мика, слушай се. Вчера, да ти разкажа аз. Вчера в детската градина сънува. Кой ще фръдна пискомина? Да. Сега отивам аз за риба. Стига. Чава аз на канала. Чакай се. Тъй, баба. Как? Така? Да. Така? Тъй, има. Кой да направи? Фанали? Дърпам и тъй дърпам. Тук по едно време, като ми станат, като е шалтера, леко те има дръпна, разбираш ли, ма? Как те е дръпна шалтера? Я се припази на топтивко, че знам аз. Направо. Като пусна го на върица, чо на горна върицата, мама се гъза за мен.